Искам да съберете малко миди. Я да видя баба Меца. Баба Меца, феврари месец на море. Инди, ти бос по пясъка ли? Виж мидички има ли да събереш малко миди? Обувките къде ти са? Къде ти са обувките? Зими ги, зими ги. Ех, тати да си топни кръчето. Изгрива на слънцето. Мами! Дишай ти морски! Дишай ти морски въздух! Кеви! Кеви! Мах! Слизай! Слизай долу да се натопнем във водата! Ела, слез! Ела, малко миди да съберем! Я, ела да насимаш с мами е тука на стола, ела. Ела да насимаш с мами как сме седнали на столчето. Бързо, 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 бързо. Хайде, хайде, давай, давай, давай. Е, от тука. Дръж сам камерата така. Пръста ни е на... Стой така. Сядай при мами, Инди, сядай при мами. Брат ми, учивай! Откриваме сезона 2022 година, феврари месец на море. Първи, няма никой, ма нищо. Тук е баба месец, дядо ще. Кири, я искам да си... Искам да си насъди тази кръче. Моли ли тази да си не ва в тази да си дотопи кръчу. Влезе ми пясък в обувката! Ела, ела, снимай ми кръчу. Снимаш ли, правиш ли видеоклип на моя крак или не? Да, да. Оха! Оха, студена е ледина. Оха, малко се пъти. Идват огромни вълни към теб! А тати, идва вълна! Тати, идва вълна! Бегай! Аз си намокви кубовката! Намокви си обувката!